во в кадр. В кадр. Само не знам това как е нагоре надолу. Да. Айде днес и се спираме долу, нали? Хубава гледка, хубава. Айде, Ники! Хоп, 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 хоп! Оп, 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 оп! Опа! Дай, дай, от тук, от тук.
дали да минем от тука, не знам. Повече няма, ти се вода по-къл. Да, Опа!